И здравейте на всички, които гледате този клип. Това са Арени с 500. Да, бе. Да, бе. Купа... Ми... Да, бе, ама аз не съм чак такъв много просто ми личи. Ако съм... Аз съм фул PvP. Ако са два ладера, ти ако умреш, аз ще ги замразявам. На бруталния БГ туториал. Готов ли? Готов ли? 3. Меле герой! Това е силата на Фрост. Как ги са и двата? Аз не се сърда. Какво като ги взе и двата? Все пак ги бихме. Не се знае. Ама дъна да са паднат. Ти видя ли аз колко демиш направих? Не. Много. То аз... Ти видя, аз то паладин го стопихме като машина. Аз ако бях на фар, нали знаеш, че нищо нямахме да направим. Защото Фроста... И те не могат да ме стигнат изобщо. Бях на фул хелт накрая. Някъде. 118 хат. Това какво е? Кой? Всяко са пак тия... Така ще се смея. Yes. Паладина. То да ми го оставиш само. Виж ми демиджа. 180. Това вече ми харесва. Чакаме. Да. Така. Жалко, че не може да се ползва таймлард варение, ама... Окей. Бум шакалака. Затова не са машини, защото ние са слаби като куче, ама... Пак ще са те. Да. Знаеш това какво значи? Това е безплатен хубаво. Друга тактика са... Ама другата тактика...
Е, това може да им кажа на хубавата тактика. Канцероген. Не. Ханда Фридъм ми пусни, ако може. О, мага! Брат! Ханда Фридъм! Не мога! Ханда Фридъм ми пусни, брат! Казвам, че от одеве да ми пуснеш. Ханд, оф. Ама пусни ми Ханда Фридъм, защото ще умра. Другия път, като ти кажа, ми пускаш Ханда Фридъм, защото ма словат. И чули, като ти кажа, като кажа Ханда Фридъм, ще ми пуснеш, защото мен почват да ме бият по мен и ма словат. Джойни или дислейна? Стъкни десен бутон на минимапа на това и джойн. Да. Оф. Ужас. Не. Да. Не, блеча черена. Друга. Не знам. 4. 3. 2. Не, топът е един паладин фул. Момент.